Абе, брат, това май не е точно бумбап. Не е точно бумбап, ама айде, пробвай се. Значи да си кажем скър. И чакай малко, гледай сега. Знам, че пътувам с рейса, живота прова всеки, ама аз ще мира теста. Защо ли бе? Защото минал съм по стъпките. Важното е да следиш на хората по стъпките. Личи ти по покупките, че искаш да си генгста. С 200 ли караш, баща ти бенза. Той е ял от мекото, няма право да хапе. Единствения балък си мисли, че тарикате. Комунист, демократен, мек е объркан доста. Можеш да го видиш на някоя безплатна поста. И внимавай какво говориш, и па си леко порта. Не го прави с цел, просто е така за спорта. До ден днешен майка му мисли си за аборта. Как щяла да спести от рожденини и торта. Откъде да знае жената, че ще тръгне в тази посока. Да си прави татус на лицето с лика на гарджока. Съдбата е жестока и често не е честна. Просто тията ти лъщи, значи аз ще блесна. Ланчо сам реши дори в трапа да се тества. Задачата ми с музиката знам, че не е лесна. И чакай малко, гледай сега, знам, че пътувам с рейса. Живота прова всеки, ама аз ще мина теста. Защо ли? Защо? Защото минал съм по стъпките. Важното е да следиш на хората по стъпките.